Ние продължаваме с една история сега за война, любов и свобода. В следващите минути ще ви срещнем с една жена. Тя е от Афганистан чак. Бяга от ужаса в родината. Бяга насам. Бяга насам, защото е гонена заради борбата си за свобода и равни права. Тя се казва Салеха. Бяга от войната, създава училища, където отиде за бежански деца. Мария Милкова и Димитър Василев ни срещат с нея. Мисията е да преподава. Да видим. Секс! Англиси. Секс! Енглиш. Имам девиз. Независимо къде се намирам, да преподавам. Да образоваме мисия, да помагам и да напътствам децата, не мога без това. Едва ли Салеха си е представила, че ще преподава в училище като това. Стая в бивши казарми, превърнати в център за бежанци, в малко градче в държава, от която едва ли се е интересувала. Тя идва от Афганистан. Учител съм от 39 години. Завършила съм математика и педагогика в Кабул. Да стана учител беше мечта на баща ми. Той беше убит от противниците на режима. И приемам професията си като обещание, което никога не мога да наруша. Професията ѝ е спасението от всички препятствия в живота. Живяла е като бежанка 18 години в Пакистан, където също е преподавала. Връща се в Афганистан пак да преподава, но през 2011 година губи и съпруга си, отвлечен от муджихадините. Там стана непоносимо за нас. Работех в комитет по опазване на човешките права. Позволих си да уча жените какви права имат. С други правозащитници посещавахме домовете им. Това ядосваше съпрузите им и бяхме заплашвани многократно. Талибаните също ни заплашваха. След като е пребита от бой пред учениците си, взима решение да бяга. И се озовава тук, в Харманли. Когато дойдох, тук имаше много хора. Видях как децата тичаха, крещяха, биеха се или бездействаха. Реших, че не може така. Трябва да се занимават с нещо. И реших да създам училището. Нейните ученици не са като другите. Те са част от онези 3,5 милиона деца по света, които вместо в клас скитат по пътищата на чужди страни, прекосявайки непознати граници. Аз се казвам Паривеш. Аз съм на 12 години. Една година не ходих на училище. Аз се казвам Малиреза, на 8 години. 8 години. Не съм ходил на училище, защото тръгнахме насам. Липсваха ми учебниците, игрите, приятелите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Как се казваш? Сухай, ти как се казваш? Мария. Искам да кажа на Алеха, че много й благодаря. Ама много, защото сега ни събра тук. 1, 2, 3, 4. Първата ми задача е да ги извадя от ежедневието им и да ги насоча към мен, към урока. Затова и започвам с тези упражнения. Повтарям им, че трябва постоянно да се трудят. Без значение къде са. Защото това, че тук са за месец-два, това не е оправдание да са мързеливи. Но само дъска и учебници не са достатъчни, за да може да учат. Виждате, че класната стая изглежда чудесно, имаме учебници, но това, което ни липсва, е телевизор и проектор. Децата имат нужда от практични знания. Например, как да им покажа как е създаден един вулкан? Нужен е филм. Това искам най-много. Салеха не знае колко още ще бъде учител на децата в Харманли, които в момента наборяват около стотина. Винаги съм мечтала за спокойно и сигурно място. Преди мислех, че това е Холандия и се бяхме запътили натам. Но сега, когато започнах да преподавам тук, да помагам на децата в центъра, как да оставя всичко това? Но дори и това да се случи, пак ще търси своето място като учител. Мечтая да бъда учител и в други центрове, може би в Сърбия или в Гърция. Тези деца имат нужда от образование. Учител, значи майка. Учител значи да създадеш човек отново. Щом казва думата майка, разбираме и за най-голямата й болка и едновременно с това мечта. Липсва ми Кабул. Там все още е другата ми дъщеря. Не съм я виждала от 2 години. И не знам дали това може да се случи.
Но бързо изтрива сълзите си. Има още толкова деца, които чакат да бъдат образовани и да бъдат изтръгнати от ежедневието им. Сълзите ще останат за по-късно, когато е сама. И е само майка. Сега е учител. За Здравей България, Мария Милкова.